Приветстваме Ицо, макар и малко закъсняло. Той така с един анонс подходи в социалните мрежи за днешното си гостуване при нас. Направи паралел с едно друго студио. Тежка неделя се очертава. Очевидно няма да е чак толкова тежка за теб. Пропусна единия матч. Работата на половина ще е свършена. А от това обаче Джейми Каргър, Кейт Абдул и Тиери Анри, ние сме малко същия вариант, само че за бедни. Нали? Да, аз съм Тиери Анри. Например, защото на скорост, може би той като на един крак, горе-долу се изравняваме, та мога да взема неговата роля. За мен ли остава Майка Ричардс? Изрязане. Да. Добре, вие сте тук, но един друг ваш колега е надалеч, може би по-приятно място на Анфилд, наблюдавал Ливърпул, макар и загубата на Ливърпул. Хубав матч хвана. Късмет им донесе. Но пък тук имаме един друг въпрос към вас. Късмет им донесе. Добре, аз имам друг въпрос. Да. Вие в нашото студио на работа, той почивка на Анфилд, разлика в заплащането нещо ли имаме или? Ами то си личи, кои са по-ценните карти. Трябва да кажем все пак, че Драго ден по-рано е бил в ролята на хубаш фен на матч на Стокпорт. Видя все пак нещо положително, нали? Промоцията на Стокпорт. Добре, и вече към матча между Бероя и Локомотив Пловдив. Всъщност едно видео, в което футболистите на Локомотив Пловдив проведоха интересно, по-различно занимание в вид на игра. Разделиха се на два отбора и се спретнаха едно състезание. Първо с игра с топка, след това и с обърчи. Показаха добра хореография. Между другото, в момента се провежда световна купа по художествена гимнастика в София, така че мисля, че добре се справят, бих се вписали и там. Но със сигурност интересен вид тренировка, която знаем се прави с забавна цел и за сплотяване на колектива. Толкова обаче от любопитните кадри вече към Стара Загора за мача между Бероя.